Натис финансите с Яна. А колко би било хубаво да пием капучино на някой площад в Италия. Хайде. Няма достатъчно спестявания. Можете да вземете потребителски кредит. Дават ли кредити за почивка? Да, вие решавате как да похарчите парите, без да посочвате за какво. Супер! Малко се притеснявам да вземем кредит. Не се притеснявайте. Внимателно изчислете вашите настоящи и бъдещи разходи и доходи. По този начин ще определите каква сума можете да си позволите и срока за връщане на заема. Ами да го направим. Вече намерих подходящ полет за Италия. От банката трябва да ви предоставят прозрачна и ясна информация относно характеристиките на кредита. Добре е да знаете, че имате възможност да го изплатите преди изтичането на срока, без да заплащате такса. Да обобщим, изчислете вашите настоящи и бъдещи разходи и доходи. Определете каква сума можете да си позволите и срока за връщане на заема. Можете да погасите кредита си преди изтичането на срока му, без да заплащате такси. В допълнение бих ви посъветвала: поискайте оферти от повече банки и сравнете предлаганите кредити.